Копратьора. Ако! Днеска ще играем в стандове, тук някакви гелови. И как? Хакер, тия са хакери хора, вижте ги, читали. Взимаш HPR или M4 ли ти дава? Педераси, тука играем с Пацо Кура. И някакъв пак му би хакер. Да, бе, аз убих два мача. Аз още не съм, аз още не съм дошъл и те му убият. Педераси. Ей. Чакай, тия са скрит тук бъгучето. Как са ще бъдат така крякани? Опа. Убихме един. Разстреляхме го двете. Къде да взема? Това 8 беше нещо. А, като в CS. Това е преди играхте там. Да. И сега играеш само с пистолет, няма. Аз съм хакер хора. Апа, за кого си метнаха пищовчето? А, и че ще купи друго, май. Купи си друго. Нямам пари. Ходи към база, бе. Добре, ще си купа. Дудел. А, аз го купих. А, играта не знам я хора, сега за първи път играя. Хечотнаха, ма. И пат скоро го наебаха. Махай се, Геско, известие такова. Някой... Стрелям, някой тук се е срал Димът. Някой праднал. А! Това хакер. Е? Тук я знай. На база там с хората. Добре. Знам бе, знам. Вижте, Пацума направя, той е GPS. Влез в някоя къща, шматко. Да ги биш отгоре. Как са влиза вътре? Аз не виждам върта. Отляво трябваше. А! Вече си долу по тях. Това е твоя, бе. Няма. Не разбрах кой би. Ем четворка или АКР взима. Взимам авто. Помпа. Помпа да става. Не, нищо. Аз съм нуб. Аз игра с бот с куражи. Към база Али отиваш? Да, с някакъв тук. Ето си нуб. Никой не ходи на база. В смисъл, доста хора ходят му просто бим на база, бе. Хо! Джихаджи! Хедшот на хиден. Пат скоро уби някой. А тук някой с бомбата. Уби го да еба неговата майка. А! Хакер! Пидал! Хакер, ти си слаб. Хакер е то, хора и хакер. Дърха му при стената, бе. Ако искате играете тази игра, ама то си хакер. Да, хакерки са. Как му уби с пистолет, чуе? Те са такива, вижте, на това много му лаги, той е педрас. Аз трябва по него съвсем четвърката. Него тук е педал пак. Пато много шуми, защото и пиздец. Ще го извинява ти. Вижте го, педал. Тържествен. Турбогея. О, и сега взимам манка и рейги карта. Кога да си купа хора? Не, нямам пари. Ще си купа на якото оръжие, нямам пари аз. Аз си взимам MP45. MP7 ще си взема аз оръж, защото съм Минко и това го има в CS. Всичко има в CS. Което има, тук има и в CS. Това е CS за телефон, че да тега не е. Няма нищо. Долша въбият. Браво е наш. Чим да гледам как ще е. Какво стреляш, бе? По нищо. Чакай му. Стреляй там. Чия патрони ти трябват? Хакери, хора, видяхте ли го този хакер? Аз не го видях и той ме уби. Хакер! И той сега ще убият и нашия, защото се върти като педерас. Защото го ебът от раз, той е гей. И сега пак няма да имам пари. Чакайте, кой им тук има, а имам мангизи. Ще си купа само... Какво да си купа? Ще си купа на граната. Не мога да купа. Да речи, ще игра само с пищовчето и граната. Тъпи се. Да. Че тук ще ги причакам. Е, тук. Гледате ли се, ааа? В печа ми скочат от тук. Всички на Белиса. На Белиса, да, на Беса. Шо, байка му ще идва. Отивам на Бел хора. Има един мото, не е пред теб, бе. Е, от към ми. Убиха му. Тия са хакери хора. Терористи хакери. Аз съм тъп милиционер и не мога ги убия. Сега имам кинти. Може ли да бидеш по нещо? Аз на телефон не мога да играя хора таки с игри. Той никой не мога. Това се бил само за тето, той е пет раз. Чей, пак. Бил го обаче този път. Не се разбира.
прости в тази игра. Не може да го цела с половин пълнител и той ден да умре. Там видях един мангал. Вкъщи сте има лесбийки. Ето тука. Хо! Майк чел! Нашия виновен, че му убива. Той си зика цевска пръчка и само гледа. Какво гледаш, ой? Мамка му уже ме убият при стената, хакери. Ето това, бе, Майк. Горе. Има стоя. Жедълът отдолу, бе, чматка. Отляво, къде ти е вратата. Няма врата, да, че всъщност. Сега са крие е тук. Давай! Ка хакери, тия са хакери, хора. Ни ми са сърдети, че съм нуп. Ще се сърдим, вече падаме едно на 4. Няма нищо. Аз не бъдам да си играм. Ето играм два. Аз да играме много рък. Има скоп, яко. Е, има скоп. Имам 16. Ще се стега на емулатор тази игра, хора, и обещавам, че там ще е много по-добър. Е, майка, то как му цели от 5 км, бе? Да умре в Кенев. Аз ръшкам! И ме убиха, защото са хакери. Плашиха ме. Не знам, хора изплашиха ме. На аз всички ти. Да, бе, на мен ми направиха за ме. Къвто? Реборд топ. Някакъв пидър. Си, гей. Не ти казваш. Убиха го. Да, бе, виж го много е сам. Сиди и гледа. Няма нищо. Какво да си купим? М4 или АКР? Ще си купа М16. М16 не ти трябва мене тук. Освен ако не си терорист и кампиш в една къщичка, където убиха. Защото там клякат на стълбите и никой не може да ги види и тази кариерат. Ръжка, ма. Някой искаше да стреля по мен. Аре, бе, деба хакерката. М4-ката му уби, все едно съм човек, който си върви е така в гръб. Роберт топ. Ще умре. Нямам още два пълници лора. И сега са да бе. Те очакват да ти са тук. Пато кура му се спи. Аре бе, стани, какво се правиш? Смо да го контролирам. Е, виж го, виж! После... А, ти си жив ли, бе? Абе, как се е? Мама му, дей, бе. Поне са крий малко, защото... Така, като ти скочиш... А, убих някой майка. Браве, има още един обаче. Майка му, дей, бе, тъп мерника ми, до това дето да стреляме, да му и тура на майка му в путката. Дей, бе, мерника, гнусен. Затова ти казах, че ми си трябва мерник, бе, слаба. Ами той отиде до там. Майка му мръсна, модифицирана емка. Шега, не, тя ще калашник да купа емката и да педераси. Калашник е това. Това е най-доброто оръжие. Онова е калашник и той е най-хубавото. Баси геловите. Ха, флашбенг! Майка му ще е ба. Пуда им го туръв на майка им, путката да има. Да, аха, са в гръб. Гей, ей, гей, там имаше един. Ей, тука имаше на бето, има педераси, видях и ей, то къщата е. Подскача ми отгоре. Къщата и се педераси къде? Всички нагри. Без да исках, убих някои хора. Ти си убил, като си мъртъв. Жив съм, бе. И как от мен зад мен ме уби? Хакер, педал, читър, той нещастен букук, играй CS и хаква от там. Ей, гей. Okay. Какво знаеш, какво съм виждал? Като Минко. А, ти ще да... Май. Педерас, сега ще ги убия. И сега са и доса. Калашник, това е най-яко нещо. Ще игра с емка аз. Майка иде е бъдгейска лужа, американско. Да, да не се не строя. В пуга горе да убива, но... Е, двама ми спочка. Хора мой да има игра на CS. Опа. Как се подскачат тук, бе? Като натиснеш два пъти, това е заклякането. Много па. Чакайте тук да се скрием. Ох, мама, ме спомнила. И аз умря. Хакер, ей го, пак то същия пидал. И пак остана Роберт топ. Той не може да играе.
Минко изнасилвач. Аре мини от ляво от кой ще убият бахти джендера. Гей изнасилен, не мой да играй. Айде, убиха го. Ей го, педал. Изнасилен от Господ. Биха на. Ай пак. Ами, това беше Ора. Стокри, па съм... А, втори съм, това е супер. Пацукура е трети. И това беше Ора. Пацукура е гей, лапа пишорки. Няма нищо. Обувай. Чао хора, това беше за този клип. Аресвайте, абонирайте се. Ваше бе изрежи. Чао.